Какво още не знаят хората за вас? Може би, че съм много естествен човек. Публичните личности, за тях се знае много, знаят дори рождената им дата и година, което за една жена не е много добре, но моите са 58. Какъв е ароматът на детството? Невинен. Се спомена за кухнята на майка ми, козунаците, които печеше. Политик къща храни ли? Честно казано не, но бих казала, зависи от политика. Да. Защо, нали, работиме и ние получаваме заплата. Най-големият политически гаф? Сигурно съм много и не мога да спомня всичките, но... Дребни гафове, да, но за голям не се сеща. В началото се държах неестествено. А личен провал? Реално гафовете са лични провали. Трудно бих могла да ги нарека само политически. Всичко, което съм се заемала, съм успявала. Дайте оценка на демокрацията у нас. Ами фасадна, без съдържание. Свободия, за съжаление. Повече слушате или повече говорите? А общо да съм доста бъбрива, въпреки че напоследък се опитвам и повече да слушам. Моята професия е такава, че повече говоря, но се научих и да слушам. Защо България е най-бедната държава в Европейския съюз? Защото се краде най-много. Някак си все не ни се отдава да работим в екип, като отбор. Колко пъти сте гласували с чужди карти? И случвало ми се, за съжаление. Аз не гласувам с чужда карта. Национализират се банки. Идва ли краят на капитализма? Не. Категорично не. Ходите ли спокойно по улиците? Напълно спокойно. Съвършено спокойно. Има ли в България олигарси? Определено има. Да, за съжаление. Защо повечето президенти са мъже? Смятам, че когато има криза, винаги всички обръщат поглед към жените. Когато нещата се успокоят, мъжете винаги отново се начали. Българина схваща президента и като главнокомандващ, но сега, когато вече нямаме армия, в истинския смисъл на думата се надявам жена да стане президент. Как се печели народната любов? Много трудно. С почтенно поведение и с искреност. А как се губи? Много лесно. Много бързо. Почивка в България или в чужбина? То стана почти невъзможно да се почива в България, въпреки че аз в това отношение съм националист и все още продължавам да опитвам. Предпочитам малка разходка за около 5 до 7 дена навън. Вярвате ли на социолозите? В огромна степен, да. Умерено. Какво мислите за лобизма? Че трябва да бъде регламентиран. Добра дейност, стига да е регулирана. Стигат ли ви парите? Почти. Не бих критикувала, че не ми стигат, защото знам, че има хора, които живеят с много по-малко от мен. А как се живее с 240 лева? На ръба на мизерията. Ужасяващо. Социална ли е социалната ни политика? У нас като че ли това не се случва добре. Инструмент за купуване на гласове в момента. Кои са героите на нашето време? За съжаление, псевдогерои. И не се помнят. Плащате ли си данъците? Естествено, че да. Редовно винаги. Защо политиците се страхуват от референдум? И аз не се страхувам от референдум, стига да знам, че е достатъчно добре регулиран и няма да бъде манипулация. Аз съм за референдумите. Какво ви мотивира да продължавате? Увереност, че все още имам какво да дам като политик. Спортна злоба. Материалното или духовното? Винаги повече духовното, но няма да скрия, че материалното има също своето значение. В крайна сметка всички се хранят. Аз в материален аспект никога нищо не съм получила от политиката. Разум или чувства? Разум. Комбинация на чувства с разум. Белмондо или Жан Рено? Белмонд. Мерил Стрип или Анжелина Жоли? Мерил Стрип. Маргарет Тачър или Индира Ганди? Маргарет Тачър. Индира Ганди. Скандалът на деня? Че живота ни се управлява от ченгетата. Убийства, самоубийства, много корупция. А вие с какво скандализирахте обществото? Може би с това, че не се отказвам от това, което съм си наумила да правя. Надявам се да не съм го правила. Какво ма хубаво на детството? Човек има малки изисквания към себе си и към околните и че за него се грижат. Има много илюзии. А на това да си голям? Ти се грижиш за другите. Взимаш по-мъдри решения, които не винаги са по-верни. Колко време ви е обедната почивка? Депутатите реално нямат обедна почивка. Няма такава. Но следва. Кой ви дърпа конците? Хората, които вземаха всичко от нас и посложиха собствените си джобове. Ние си ги дърпаме. Скритите ви заложби? Много разум и много инат. Пише стихове. Жените в политиката плачат ли? Определено да. Никога на публично място. Колко трябва да са депутатите в Народното събрание? Биха могли да бъдат по-малко, защото виждам, че в Народното събрание работят не повече от 50-60. Достатъчно, за да си свършат работата. Искало ли ви се да се откажете от политиката? Да, искало ми се. Това е като грип. Хващате и много дълго не те пуска. Институцията, в която имате доверие? Правосъдната система. Много труден въпрос. Избройте 10 Божии заповеди. Не кради, не убивай, не прелюбодействай, не бъди алчен, не завиждай. Не лъжи, не прелюбодействай, не поглеждай жената на ближния. Какво е амбрияж? Това е нещо по колата. Долен ляв педал. Какво е общото между политиците и актьорите? Политиката е част от живота. Политиката е сцена. Вашето признание е за нашите зрители. Много се притеснявах да дойда в това предаване, усещах го като тежък спаринг, защото
Не знаех какво стои за тази покана, но сега се радвам, че съм ваш гост и им желая наистина да запазят оптимизма си. Много обичам това предаване. Беше ми много интересно да участвам в него, защото то е позитивно, защото има усмивка, има вид и защото всички имаме нужда от